Добре дошли на държавното първенство по силов многобой. Момчетата се превръщат в мъже. Мъжът се превръща в Iron Man. Iron Man се превръща в шампион. Няма ограничения. Ние сме най-завладяващата лига. 12 кръга, 12 града, 12 битки. Всичко това има цена. Болка, постоянство, дисциплина. За да станеш най-силният мъж, за да се докажеш пред себе си, държавното първенство по силов многобой по БНТ HD.